Стараеш ли се да угодиш на всички? На децата, на мъжа, на колегите в офиса? И накрая пак усещаш, че не си оценена, нали? Когато спреш да се жертваш за другите, всичко се променя. И не, това не е егоизъм. Много от нас са научени, че трябва да бъдат винаги на разположение, да дават на всички, да преглъщат, да се справят, да не тежат. И така започваме да даваме, докато не остане нищо за нас. Даването е красиво, само когато идва от пълнотата. Не от вина, не от страх да не разочароваме и не от нуждата да ни обичат. Когато даваш, докато се изцеждаш, това вече не е грижа. Това е самоунищожение, маскирано като добрина. Когато спреш да се жертваш, имаш повече енергия, имаш повече спокойствие, започваш да даваш по-качествено и хората около теб усещат границите. А пък децата се учат на здравословен пример. Защото празната чаша не може да напои никого. Ти не си тук, за да се изразходваш, а си тук, за да живееш. И когато първо се погрижиш за себе си, даването ти става истинско и чисто. От любов, не от жертва. Спри да се жертваш и започни да избираш себе си. Тогава всичко започва да си идва на мястото. Аз съм Боряна от Здраветека. Последвай ме за още съвети, които да те връщат към себе си.